Баба, отивам в гората да беря цветя. След малко ще се прибера. Ало, да. Да, сега се прибирам. Добре. Сега се прибирам. Добре, сега. Сега се прибирам. Хайде, чао. Леле, Рали, това ти ли си? Здрасти. Ама това тя ли е? Чакай малко. Тя ли е? Не е ли тя? Ще ида да разбера кое е. Леле, това там не е ли Северина? Да, Севи! Севи! Да, Севи. Ела да седнем и тук. Не искам да сядам аз. Добре, тогава не сядай. Ти как си? Олей, виж какво малко котенце. Ела да го вземем. Чакай, бе. Какво сладко кученце. Спокойно, да знаеш, вземи го за вас, виж какво е сладко. Как ще го взема за нас? Мама няма ми даде. Спокойно, вземи го за вас. Аз трябва да си ходя, защото знаеш, мама, каква е и за това. Чао. Отивай. Аз си ходя и аз. Мале, как ме изостави тя? Как иска? Чакай, кученце. Как се казваш? Мали, какво си сладко? Мали, какво си ми ти сладко? Мали, какво си ми сладко? Мали, какво си ми сладко? Ще взема вярно за нас, както казва Севи. Нали? Как се казваш? Ще те кръстя Рафи. Нали? Нали би, Рафи би? Ще ти купим препарати, ще те направим за нас. Ще ти купя каишка, ще ти купя всичко. Ой, тюка. Да те взема сладкото кученце. Къде си било до сега? Къде? Хайде влезем вътре, хайде в нас. Бабо, прибрах се. Какво ми мъкнеш тук, Какво е това? Виж какво е сладко кученце. Как можеш да го не обичаш? Виж какво е сладко. Ще може да го задържим, моля те. Аз ще се загрижа за него, аз ще му събера пари и ще му купя всичко, което е нужно. Добре, ще го оставим, но обаче при едно условие. Ще се грижиш за него. Да, бабо, обещавам. Една седмица по-късно.